Съдари! Здравейте! Правим влог с едни хора. Това е Милян. Той не иска да се снима. И това е Радостинка. Тя има канал. И аз имам канал Емо ТВ. Радостина Вер? Мишева. Да, Ти знае. За нас имат канал. Остави ги долу в описанието. И пишеш Радостина Мишева. Значи ще остава линк. И да. Видите се. Сега за нейния канал ще правим едно клипче Kiss Mary Kill. И да. Зависи кога. Или днес, или утре. Имам репетиции. Да, ма нали са 3:30, сега е... те са 3:30, сега е 16. 3:16, така че. 3:16? Да, има доста време. Той я ще идва в 3:30. Ама вече тръгнаха другите, така че аз ти няма трябва да отивам. Еми виж Пламен. Нема, те отиват по-рано. Добре, да не казвам имената, ама другите от Там. Да. Няма нищо, нали Са си там. нали си 3:30, какво сега ще седиш там на един стол и да чакаш? Вместо да направим... Думи. Аз имам думи, аз трябва да Руми. Да, Руми. Няма нищо, ще ги репетираш там, айде. Зори, се покажи от читалището, обърни. То тук се вижда вече, ама няма... Това червената сграда. Не показвам вече. отивате там, но той ще се слуша. Да, после като наближим ще покажа... Пак няма да кажа... Покажа. Тя ходи на пеене. Аз ходя на пеене. Зори. Зорница Горанова. На английски, български. Български. Бе как да го Аз пишеш съм да Радостина Мишева на английски. Аз съм Емо ТВ на английски. И във Фейсбук, между другото, се поправи, защото Емил ли там колко се Емилян. записва? Емилян. Не оригиналс, а оригиналс. Да. Трябва да е, така. а не оригиналс. Защото ми правиха фейкове и това ми е оригинални вкуси. Да, знам. Фейсбукът ми е Емилян Демиров Оригиналс на английски. Не, ти си го остави оригиналс, защото всички други ще напишат оригиналс. Така че ти си го остави оригиналс. мръдни малко. Не си остави личния Кажи си Фейсбук. ти. Аз не ме си оставя личния Фейсбук. И мен ме знае Зорница Горанова. Инстаграм ми е Мишева, долна черта, Радостина. Твитъра ми е Радост8956. А снапчата ми е Радост9835. Зори стои го под описанието моя Фейсбук. Аз ще направя Фейсбук страница. Ако не забравя, обещавам. Ако не забравя. Аз ще ти пиша. Да. Месенджер. Аз ще ставя линка към Фейсбук. Аз имам сам Фейсбук, между другото. Дръж! Аз имах и Инстаграм и Снапчата ме регистрирах, защото вече ми станаха тъпи. Инстаграм не го отваряха, пък Снапчата вече ми стана тъп. Що пък Снапчата? Не знам да стане ми тъп. Снапчата по принцип повече ми харесва вече от... Имам и мюзикли. Ама то... Имам и И аз мюзикли. имам мюзикли. Може да ме намерите, аз съм Радостина мен. Мишева на английски. Аз не знам точно кое се казва, дали това отдолу или само от има отгоре. Утре ще ти пиша по... Не ще ти пиша по месенджер. Аз утре ще го кача клипа, няма да Напишете в коментарите все пак кой телефон избирате. iPhone 7 Plus или S7 Edge. Напишете в коментарите. Ето вече му видите читалището с тази червена сграда. Не тази червена сграда, а тази червена сграда. се вижда, че е червена от слънцето. Добре, тя е по-тъмното червена, не е това, а по-светлото червено. По-скоро не толкова тъмно. Ние сега какво цвета решим? Не бе, ето, защото хората ще се объркат. Не знам, аз съм на репетиция. Ние що не минахме оттам? Минахме от Що тук. сме тъпи? Аз в принцип минавам оттам, но гледам, че ти минаш тук и говоря с хората. Аз гледам, че вие минавате. Да, ще заобиколиме оттам, няма сега да минаваме тук през шосето. Ето там. Той е без теска, ще малко се разходи. Тук беше преди много хубав магазин. Игнорирайте го него. Ама, Зори, нали трябва да замажеш ГЕРБ, ДПС, там, трябва да ги замажеш. Направете се, че не сте ги видели. Малете да се виждат. И колите също трябва да им замажеш номерата. При обработване. Поне това е. Нали, на видео. Не. Продължаваме се. Ти като си тръгаш, ние си продължаваме. Имам 25 минути, минали са 4 минути, така че... Тя снима Тел. Вижте за 4 минути Аз в принцип, ако не говорих за това, ще я снимам за една-две минути. Защо? Не знам.
хора, тук що си снимам. И сминавам по шосето. И ми пука. Дигни малко този телефон, къде? Там. Там. Оу, ударих си. Прибий се. Не. Аз той сега ще ходим тук. Ето вече може би повече по-хубаво му видите. Ето това е паметника. Зори, трябва да ви оставя. Еми оставяй. Вие мен. Оставяме те. Защото За сме винаги. две. И за това те оставяме. Хората ще си ходи. Ето, обърнете. Зори, може Мами, да да се обрам. Хора, искам да ви кажа една страхотна новина. Имам 4 на теста по математика. А като бяхме в четвърти клас, ние плачехме за петиции. А сега се Аз радваме за на четворки плачех. А сега се Съвет радваме сега. на четвърти, да. Добре. Ще ти почваме ли твоя клип? Хайде, довиждане. Хора, беше много... Та хора, аз приключвам звукчето, защото ще правим другия клип. Добре. Абонирайте се за мен. И за нея. И за мен се абонирайте. Ако ви е харесало видеото, харесайте. Малко по-кратко стана 6 минути видео. Сте тук, нали? Тук ще тук. Не тук. Аз трябва да ходим на репетиция. Не. Ей, прегръдка. След малко ми звъни да го направим. Кога след малко? След малко, като свършим репетиции. Колко време? Еми не знам, звъни ми, аз ще ти дигна. След колко време горе-долу? Ми към сега е 3-4,5 някъде. Защото ще идват малките деца. Добре, да спитам госпожа какво мога правя до 4,5. Добре. Ти ми звъни като свършиш. Добре. Така хора казвам, чакай да кажем чао заедно. Чао ви. Ако ви е харесало клипчето, дайте на лайкче нагоре, абонирайте се за нейния канал и чао! Чао ви. Буп.